Беше ми поставена диагноза рак на гърдата, беше ми направена операция, беше ми махната гърдата. И така, след това направих PET скенер в турска клиника. Предписаха ми лъчетерапия и химиотерапия. Върнах се тук, защото тук съм правила химиотерапията. Лъчетерапията правих там. Но преди да започна химиотерапията, моя приятелка ми подари 2 опаковки от виталните гъби и не знам тя откъде беше запозната и как, не съм ме питала, но просто ми каза: това трябва да го пиеш 3 пъти на ден по 3 и ще се чувстваш невероятно и въпреки, че ще бъдеш на химиотерапия, ти ще хвърчиш. Да, аз вярвам на тези неща, тъй като дъщеря ми е спортист и знам, просто е неизбежно да не се приемат никакви допълнителни добавки. И заради това ги приех бях очарована от подаръка и с удоволствие започнах да ги използвам. Да, и наистина точно така беше. Просто въобще не усетих химиотерапията, продължавах да си спортувам. Лъчетерапията по абсолютно същия начин, въпреки че имах много тежка лъчетерапия, 30 дена. И така, докато стигнах до хормонотерапията, аз си ги пиех тези гъби. Но не зная защо, просто ги спрях. Тъй като мои приятелки ми казаха: трябва сега, виж сега, ние сме дистрибутори на разни други фирми и аз ги прекратих. Да, направих най-голямата грешка в живота си, за което безкрайно съжалявам, но тя е поправима тази грешка. И мина се известно време, пих всякакви други глупости, които не знам какво да кажа, но да, нещата стигнаха отново и не съм ходила на преглед, защото аз се чувствах добре. Докато в един прекрасен ден на миналата година, ставайки от сън, аз реших да отида и да си направя изследване, тумор-маркера да си изследвам по собствено желание. Когато отидох да го изследвам, тумор-маркера ми беше завишен 13 пъти. Преди това бях пропуснала да кажа, че бях си правила изследване на костите, което лекарката ми каза, че това изследване го правих 2011 година. И лятото лекарката каза, че има някакви съмнения нещо за костите, но каза: ела есента, да направим отново, защото не съм сигурна. Август месец направих ядрено-магнитен резонанс. Лекарката каза, че всичко е нормално, че всичко е чисто, място за притеснение няма и аз си живеех така вълно и безгрижно и си спортувах и всичко беше наред. И докато, повтарям се, но миналата година, началото на април месец, станах една сутрин рано, отидох, направих си изследване и тумор-маркера беше завишен 13 пъти. И когато ми направиха PET скенера, се оказа, че имам разсейки в белия дроб и в костите в едното кръченце. Отново много бързо се направи организация като средства от страна на моите близки и роднини, но в клиниката ми казаха, че трябва да започна моментална химиотерапия с радиотерапия или лъчетерапия да ми направят на кръчето, за да могат по най-бързия начин нещата да се стопират. Да, изпратих и да ми купят гъбите, защото аз знаех, че без тях няма да мога и няма да ми е лесно за химиотерапията. Веднага ми бяха изпратени 2 опаковки, тъй като ние престояхме една седмица, но аз не знаех колко ще ми бъде престоя в Турция. Изпратиха ми 2 опаковки и от миналата година, от началото на май месец,
аз започнах да ги пия. Направихме скенер, така минах лъчетерапията, минах и химиотерапиите, които химиотерапия за бял дроб е с едно много ужасно лекарство. Той за гърдата е ужасно лекарството, но не знам, това имах чувство, че беше още по-ужасно, защото ми влияеше на кръвната картина и така леко ми падаше кръвната картина, но това не беше абсолютно никакъв проблем, защото аз наистина, като започнах гъбите да ги пия, пак всичко премина много леко и пак съм продължавала да спортувам, въпреки че ми казаха да не спортувам, защото ще ми бъде зле, защото ще ми бъде тежко, трябва да си почивам, трябва да си лежа, но аз чувствах прилив на енергия. И това единствено, да, започнах само тях, защото веднъж ги бях използвала и знаех как се чувствах невероятно. Аз не правя реклама на тези гъби. Аз просто казвам, че това е наистина нещо уникално. Значи декември месец вече, когато бях на скенер, скенера показа страхотни резултати. Значи метастазите в моето тяло бяха множество. И множество метастази имаше в белия дроб и множество метастази имаше в костите на крака. Метастазите бяха почти напълно изчезнали. Дори в клиниката в Neolife бяха изумени и доцентката, и лекарката ми по химиотерапия. Значи като кръвна картина, лекарката ми каза, не зная, когато ми беше направена кръвната картина, не зная какво пиеш и какво ядеш, но кръвната ти картина е невероятна. И след това с скенера вече, нали, когато излезе, защото скенера излиза, правят го днешния ден и излиза на другия ден, бяха просто изумени от резултатите на скенера. Единствено и и благодарение на виталните гъби. За мен това е. Това е уникалното.